Инвитро медицински център Доктор Кунев е лицензиран в дейности по асистирана репродукция. Инвестицията в апаратура и модерно оборудване позволява на медицинските специалисти в центъра да осъществяват всички методи за асистирана репродукция, инсеминация и инвитро, консултация и лечение на двойки с проблемно забременяване. Доктор Кунев е единственият инвитро специалист в област Русе, отдаден на професията с мотото. Когато се ражда дете, се ражда и майка. Град Русе, улица Борисова, 87, телефон 0887 731 814.